Тежка авария по довеждащия водопровод от язовир Тича остави града и селата Дибич, Белокопитово и Панайот Волов без вода рано тази сутрин. Екипи на водоснабдителното дружество работят на терен по отстраняването й. Към 14 часа днес аварийно-ремонтните дейности се изпълняваха в предвидения график. Инженер Галин Ганчев от водоснабдителното дружество обясни за причината за аварията. След като получихме сигнал от дежурен диспетчер, че в помпена станция 1300 няма достатъчно водна маса, веднага своевременно вземахме мерки и аварийна група тръгна по трасето през нощта, за да търси къде точно е станала тази авария с цел по-скоростно, бързо отстраняване. Сега се намирате точно на аварията, която е локализирана. Под нас има тунел, който е с дължина на 100 метра. А в него е положена тръба с диаметър в 900 мм. До момента са отстранени 3 аварии чрез заварки, които се правят вътре. Водопроводът е от 1978 година в експлоатация. Тия 41 години вече са предостатъчно. Изтекал е този амортизационен период. И е крайно наложително да бъде вече подменен. От дружеството посочиха, че в полунощ ще започне пълненето на системата и водоснабдяването ще бъде поетапно възстановено в целия град и селата, засегнати от аварията. Вода ще има в ранните часове на 31 март.